Несигурността. Това ще е темата ни днес. Аз съм Елица Петрова Дзиляни, арт-терапевт, коуч и позитивен психолог. Всъщност, несигурността в живота ни може да е хубаво нещо, ако се канализира по правилният начин. Несигурността в живота ни може да бъде положителна, ако се приеме като игра или приключение. Но несигурността в умът и в тялото, това не е добре. Това поставя спирачки и съпротиви, които всъщност могат да ни попречат, за да прогресираме. Всъщност, случва се това, което си представите. Случва се това, към което насочите вашият ум и към което се фокализирате или канализирате вашият ум. Ние сме това, в което вярваме. И съответно привличаме от същото. Това е всичко от мен за днес. Аз съм Елица Петрова Дзиляни, арт-терапевт, коуч и позитивен психолог. Чао, чао и прекрасен цветен ден от мен!